ни бил да ни ударят. Това е голяма веселба за тях. Трябва ние да купуваме жито и да идваме тук. И да правим скандали. Да. Мони! Бона! Тръгна с балона, бе. Къде? Виж го, бе. Колко е зарибен. Тръгна с балона. Отивай го викай. Тръгна си. Мони! Оп. Няма нищо! Е, така филма е пълен. Мони, ела тук, ела. Мони. Мони, тук са гълъбчетата, ела тук. Те всеки ден скачат тук нови анцузи. От тая хубавата цена за майки и техните деца. Он е полудял обаче. Монче! Върви, айде, няма хората. Зарибен. Мони! Ставай. Не, ще стане. Остави го, ще стане. Той си знае как се става. Ставай. Хайде, Мони. Ставай. Да, там са. Да, ръчичка. Мони, ела тук са гълбчетата. Той се върти около два момчета. Върти се той.